Здравейте, мили родители! Аз съм специален дългогодишен педагог с много опит. Казвам се Каролина Маринова. На вашето внимание ще представя едни карти, които са 50 на брой, възпитани деца. Те са страшно полезни за вашите дечица да могат да разбират и да комуникират и помежду си, и с възрастните. В забързания ни ден ние често ни се случва да виждаме на улицата и в градинките и в беседките деца с уличен речник. Понякога съм се опитвала да правя забележки и достигам до извода, че не детето е вината. Вината е в домашното възпитание. Родителите толкова сме забързани, във всичко останало не ни остава време, за да можем да покажем на децата ни какво и как трябва да правят, за да са възпитани и в същото време да израснат едни успешни хора. Затова картите са направени по начин, по който да се визуализират от двете страни. Процесът да бъде двустранен. Когато застане родителят да вижда, едно е да задава въпроси, а детето да вижда изображението и това достига по-дълбоко до него. Много бързо се достига до определеното ниво, което ние търсим. Към картите има наръчник, който е подарък допълнителен. И най-важното и съществено сертификат, което е вашето отличен за това, че детето си е свършил работа.